Здравейте! Днеска за вас ще ви показваме нашите желета, дето направихме с боракс и с лепило. Да. И ето, моето е синьо и малко в него И моето е бяло. Сложихме в него тези малки топкички. Сложихме и много хубаво и меки станаха и много хубаво миришат. Много са хубави. И сега ще играем с неги. Много ги харесваме. Да. Сабина, покажи желето. Слайм. Дето по-английски се казва слайм. Покажи го. Боракса може да вземате от пазара и от аптеките. Да, има. Истинско има. Боракса аз вземах. Сабина взе лепилото, аз взех боракса. Да. И тези малки топченца аз ги взех. Да. Аз боите и боракса взех. Аз пък лепилото и топченцата. Да, ето с малки топченца. Да. Ето моето малко твърдо, защото нейното... много сложи боракс, без да иска. Да, и зато но ще направя и друг с друг. Да. Ще направя друг и слайм и то най-красивото. И този хубаво. Ето вижте. Какъв цвят ще направиш? Синьо. Синьо? Да, може зелено, розово имам. С боя? Да. Имам знаеш ли? Утре гям. И имаме много желета и слаймове, ще ги показвам и за вас. Утре, защото сега ще дойдат преди малко, защото после малко хора ще дойдат. Тук покана имам и за сватба. Да, ще има много хора. Да, имам и на братовчетка ми сватбата. Нали няма време да покажем. Утре ще ви показваме всичко, какво дойде, слаймове и желета, какви и ще ви показваме. Много са хубави! Ура! Да, и сега видеото да го спрем и утре ще ви показваме. Довиждане! Довиждане! За видеото абонирайте се за канала ни. Чао!